Скъпи зрители, здравейте! Намирам се в студио Нитон. Казвам се Иван Тренев. В продължение на дни през месец февруари се изсипаха куп неверности във връзка с така наречения гроб на Левски. Дори дезинформация специална, според мен, защото по този начин ние българите продължаваме да, или поне една част от нас продължава да се лутат в въпроса къде е гроба на Левски, дали се намира в София или е някъде друг, унищожен ли е, погребан ли е изобщо, дори чудни и почти за невярване за един нормален човек в кавички тези, че дори Васил Левски в кавички, казвам, пак не бил обесен. Всичко това е невярно. Аз бих искал да кажа и самата истина. Защото истината е една. Самата Вера Мутафчиева, която е голяма писателка, историк, публицист, казва: историята не е неразгадаема. Стига да можеш да подредиш отломките и вярно. И в този смисъл бих допълнил, че истината е една. Тя няма две истини. И истината не е въпрос на гледна точка. Затова, за да бъдем свободни и да бъдем истински последователи на Васил Левски, ние сме длъжни да знаем и неговото последно завещание. Именно той казва: поне ще се знае моя гроб. Той това е искал. Да бъде погребан и да не бъде низвергнат, да не бъде по този начин днес ощетен. Не само в духовен аспект, но и по този начин да се създаде една тенденция в бъдеще и други наши национални герои да бъдат откъснати от нас, от нашето сърце, чрез фалшификации, които, за съжаление, наблюдаваме поне последните 15 години. Гробът на Левски не се намира в Министерство на земеделието, на улица Дамян Груев номер 6. Това, което се случи на 18-19 февруари и след това като временен гроб, открит с лика на Васил Левски, беше една тенденциозна гавра с нашата национална идентичност. Ние това нещо не трябва да го допускаме повече. Незаконно беше поставен този саркофаг, ако може така да се нарече, с лика на Васил Левски и беше написано: тук е погребан Васил Левски. Някой си, Николай Иванов и други такива учени, които в кавички учени, твърдят, че някъде си на такова далечно разстояние от бесилото на Васил Левски, на днешния булевард Васил Левски, близост до парламента и Цар-Освободител, е препогребан Васил Левски на около, може би, 2-3 и повече километра разстояние от първоначалното му погребение. Донесен, незнайно как, в някакъв общ гроб с още 28 души, 27, и тикнат там под така наречената болница Сердик. Не е вярно. И видите ли, извадени тия кости в 28 чувала след време и поради войната 44-5 година са зривени в хранилището, където са били поставени. Поради така уж нещастен случай. Още няколко версии се появиха, именно че не бил обесен. Това също е дезинформация, пусната от различни структури, които не желаят истината да се покаже дай на края на бял свят. А именно, че Васил Иванов Кунчев Левски е погребан след зарабянето му до Димитър Общи в позорните гробища зад парламента, днес до Държавната печатница или Квадрат 500, така наречения музей за чуждестранно изкуство в София, срещу катедралата Александър Невски, и препогребан на 7 февруари, един ден след неговото обесване, от следните родолюбиви българи: Илия Лазаров Джагаров от Лукорско, близо 2 метра мъж, бъдещ Ботев четник, заедно с младата му жена Мария Поп Тодорова и заедно с Христо Хамбарков Гъската, който е
бил член на Софийския комитет, лично познава Васил Левски, тримата са го познавали, решават да вземат вече захвърленото тяло в позорните гробища и да го пренесат с талига тайно в подготвената църква Света Параскева Самарджийска и олтарното място. Тук е момента да кажа, че те са създали много сериозен план. Упоили са няколкото заптиета или полицаи, които са пазили пътя и мястото около позорните гробища и обесения Васил Левски. След упойката им, те успяват да пренесат тялото на Васил Левски и да го препогребат под олтарната лява част на църквата Света Параскева. Днес Света Петка Самарджийска под централен универсален магазин ЦУМ в центъра на София. Защо е погребан в олтара? Защото там се погребат свети хора, святи хора. Няколко седмици по-рано, месец-два, е погребан и един голям българин, Георги Кехаята, който също е от Революционния комитет на Васил Левски, познават се, който е убит зверски, отрязна му е главата на Солни пазар, много близко в центъра на София, днес около Позитано 20 и Министерство на земеделието. Той също е погребан няколко месеца преди да бъде заловен и обесен Васил Левски. От самия Христо Хамбарков гъската. Васил Левски е знаел, че в олтара е погребан Георги Кехаята и че спрямо каноните на църквата това е светотатство. Вътре в олтарната част да бъде погребан човек, който не е светец или не е заслужил свещенослужител. Но той успокоява Христо Хамбарков гъската и до последно не казва на никого, че там е заровен Георги Кехаята. Христо Хамбарков гъската решава до Георги Кехаята да постави умрялото тяло на Васил Левски, след като вкопаят част от краката му до почти над бедрото, под земята, под плочата на апсидата, т.е. под самата апсида, от лявата част на самия олтар и горната част на тялото на Васил Левски от таза нагоре в самия олтар на църквата, отвътре в самата църква. След като той е заровен там и участват Илия Лазаров Джагаров, поп Кръстю Стоилов, който също е бил член на комитета и е известно време работил в църквата Света Петка Самарджийска или Парашкева Самарджийска. Те се заклеват помежду си, заедно с Мария Поп Тодорова, младата Мария Поп Тодорова, заедно с Илия Лазаров Джагаров, също млад, висок 2 метра мъж, силен, който е пренасял тялото на Васил Левски. Христо Хамбарков и поп Кръстю Стоилов да не казват на никого къде е гроба на Левски, докато не дойде време, когато по-добър момент ще може да се изясни тази историческа съдбовна част от нашата история. Какво се случва? След много години Илия Лазаров Джагаров отново напомня на своята жена за истината за препогребването на Васил Левски. И казва, че истината е време да излезе наяве. Той умира, а тя след време във вестник Мир съобщава цялата истина, която знае и в която тя е участвала заедно с мъжа си. Това се случва около 1936-1937 година. Малко по-късно дъщеря им съобщава същото, но не в такива подробности. След близо 20 години, през 1956 година, църквата Ста Петка Самарджийска или Парашкева е разкопана от археолози. Цяла България, всички софиянци са се редели около църквичката, за да могат да разберат там ли е гроба на Васил Левски. Дори няколко български учени, свещенослужители застават и казват: внимавайте с църквата Ста Параскева, защото там е погребан Васил Левски. Дори ректора на Богословския факултет застава и казва: внимавайте, от лявата страна е гробът на Васил Левски. Внимавайте да не го щупите, не му щупите черепа и така нататък.
Открива се всъщност този гроб. Веднага след като е открит и е съобщено във всички аспекти и на държавното ръководство, и в медиите, археолозите съвсем случайно или не, което просто е за невярване, трошат черепа. Най-вероятно, за да не се разбере чрез лицево-челюстна реконструкция на кого са мощите. Редица българи започват борба за установяване истината за гроба на Левски. Между които Николай Хайтов, Дора Габе, Елисавета Багряна, Асен Разцветников, Елин Пелин и други. За съжаление, през 80-те години на 20 век, след като се обаждат от най-високо ниво в държавата и казват, че на това място е трябвало да бъде построен малко по-нагоре паметник на Ленин, говорим за 56-та година, не може да съществува и гроб на Васил Левски. Костите стоят дълги години в различни архивохранилища и се води борба за това кой да каже истината и кой лъжата. Николай Хайтов събира екип и доказва, че тези кости намерени, направената им експертиза доказва също, че те са на Васил Иванов Кунчев Левски. Нулева положителна, неговата кръвна група. Светло-кестенявата коса, която също е и на черепа. След експертизата всички документи, заедно с бележник, археологическия бележник за разкопки, също изчезват в оригинал. Започва една борба, огромна борба. Съвсем случайно през 80-те години костите, намерени от кръста нагоре в църквата Света Петка, Самарджийска, изчезват. Николай Хайтов прави всички усилия да докаже и доказва, че точно на това място, както и в спомените на Илия Лазаров Джагоров, на Христо Хамбарков Гъската, на дъщеря му и жена му, на родителите на доктор Петър Димков, един велик лечител, си спомнят, че там е заровено тялото от Илия Лазаров Джагоров и Христо Хамбарков Гъската. Минават години, Николай Хайтов умира и след него се започна фалшивата теза, че гробът на Левски, разбирате ли, не е в Света Петка, а всъщност е някъде другаде. Дори излезаха такива фалшиви новини, че Васил Левски не е бил обесен, че направил договор с султана да го пуснат, или дори, че той не бил Васил Левски, а някакъв друг, че имал двойници и така нататък. Всичко това не е вярно, уважаеми българи. Първо, защото самата църква Света Петка Самарджийска не е византийска, тъй като и Византия не съществува като държава, тя е изкуствено понятие от един папски наместник. Не е средновековна, нито пък възрожденска църква. Това е ранно християнска църква, древнобългарска. И ние я имаме в центъра на София, уважаеми българи, отидете я посетете. Точно това са знаели и Васил Левски и всичките негови другари, посветени в делото. Той не е погребан на случайно място. Той е знал много добре ролята и значението на българите и на първо институционалното християнство, световен аспект и мащаб. Погребан е там като свят човек, който прави най-трудното постижение за всеки един от нас, а именно себеотрицанието. И да запази вярата, дързостта и безкорисността си в името на делото до края. Отидете пред Света Петка Самарджийска, запалете свещ, помолете се, минавайте често там и се спирайте на паметната плоча, направена в името на гроба на Васил Левски. И в името на Васил Левски. Защото там е той. Там той е погребан. За съжаление, по направление на чужди интереси, неговите кости днес не са известни къде са. Това е и голям грях на част от археолози, които са работили тогава в институциите и които са се държали нехайно с намерените кости. Намерените кости на най-великият българин на всички времена. Но да завършим с нещо положително.
Аз вярвам, че нещата ще се подредат лека по лека и истината ще излезе. Тя излиза винаги наяве, но ние трябва да работим за нея. Четете истината и истинските документи, писма от Васил Левски и до него. Само така вие ще можете да бъдете свободни. В ето тази книга, ролята на масонството в борбите на българите за освобождение от османско иго, аз мога да кажа, че ние за първи път написахме и истината за това кой предава Васил Левски и как. С няколко думи ще кажа, че той не е бил известен на османската редовна полиция. До залагането на Димитър Общи и на редица самозванци, които са се взели на сериозно и са решили да изместят Васил Левски от революционната организация. След тяхното залавяне има редица други залавяния, примерно в град Елена, в Лясковец, редица предателства, но въпреки това Васил Левски отново е бил крачки напред. Последното предателство започва от дома на Величка Хашнова. Тя е сестра на Марин Поп Луканов. Когато Марин Поп Луканов, също който участва в арабако-нашкия обир и в нелегални изобщо контрабандистки революционни организации, в кавички революционни, без знанието на Васил Левски, без разрешението на Васил Левски, и е хванат, той изпява всичко. Величка обещава, че ще каже кога идва Васил Левски, ако пуснат жив и здрав брати. Единствената, която е знала за Къкринското ханче, това е всъщност самата Величка. След като Васил Левски влиза в Къкрина, в самия хан, един от гостите там, които са се веселели, все пак е било 25-ти срещу 26-ти, 26-ти срещу 27-ми, декември, коледно време. Попитал ханджията, бе, кой е този? Не го познаваме, не е тукашен. Ханджията казал, това е Христо Иванов Големия. А Христо Иванов Големия е всъщност дясната ръка на Васил Левски и неговия шеф на охраната на Васил Левски. Тогава в следващата стаичка, където Васил Левски влезнал, за да не се набива на очи на хората, влезнал в тъмнината този мъж и казал, ти не си Христо Иванов Големия. Васил Левски казал, аз съм, не ме позна. Променил съм се заради ходенето ми из Балкана. Дали и този мъж предава Васил Левски? Това ще разберете малко по-късно тази година, през лятото, когато готвим по-мащабен проект във връзка с последните мигове и истината за залавянето на Васил Левски. Но след като Величка Хашнова издава кой е Васил Левски и заптиетата умишлено идват в Къкринското ханче, защото те идват само в това ханче, сменят ескорта два пъти, след като е заловен, не случайно. И още на следващия ден в Търново има дописка, че Васил Левски е хванат. Те са знаели наистина кого хващат още тогава. Предаден на 26-ти, хванат е срещу 27-ми сутринта рано, ранен е много сериозно, пробито му е ухото с куршум, рязното му е едното ухо. До последно Васил Левски отрича всички революционни организации и не предава никого освен себе си. Прочетете книгата на Яна Язова и Мерсия Макдермот за Васил Левски. Може би там ще намерите всеки един от вас нещо за себе си. До нови срещи. Ще направим много по-разширен вариант за истината за гроба на Левски съвсем скоро.